Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Monster Gamer, тук с мен е Му и днес играем на Don't Starve Together, почваме нов свят, нова поредица и да започваме. Така, заберем малко на лайка. Той играеш тоя? Уева, Да. имаше проблем. Не, ама трябваше да раздържиш палетите малко по-далеко. Ау, война срещу прасе. О, да гледаме. Това първо ще взема клетки. Едно дропна пискин, друго дропна месо. Взимам месото. Давай. Гепих го. Още едно месо там има. Къде? Отивам. Има още ме. Вау! Не! Къде ми се умира? Бягай! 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 А, не! Тя ще ме гон до утре. Окю! Ето, гледай ги, бе. Помощ! Изроди ме гонят. Май ще ме остави. Не ме! Остави ме, бе, помогни ми малко. Как? Къде да знам? Окей, аз тръгвам по пътеката нагоре. Гони ме! Хелпни ме! Не може! Как да си хелпна? Това ще направя. Оръжие, което сега ще направя. Ето, няма го спокойно. Пещера. Тук. Значи на пълнолуние ни трябва да отворим пещера. Ай, стига, бе! Пак ли ти, бе? Гледай го, колко е гаден. Мази го! Съби ме, бе! Тук ще е Dragon Point. Не съм изключил босовете, да знаеш. Я да го видим, тук ли е? Да, ето го! Пак! Значи той винаги... Мале, тази коза ми изкаракала. Коза, колко свачка. Отчели се. Хубав път. Елан тука. Видим да намерим село на прасета. Но ако намерим село на прасета, няма да живеем в него. Честър! Пой за мен. Не, за мен. Басто, какво правиш? Умри! Жепи го! Не мога да взема нищо. Убива ли? О, е. Има война. Взимай каквото намериш. Мама, делата те намеря. Някакъв умрял човек. Може ли честплейто? Ти имаш честър. Ще дам честър, ти ми дай честплейт. Дай честъра и аз дропвам честър. Първо ти. Добре, едновременно. 1, 2, 3. Ха-ха! Честър не струва. Ама той да Всъщност без това не двамата ще използваме честър за това. Ама той ще ме следва, аз в него ще му експлодирам какво ли не. Тъй, че за мен размяната беше добра. И аз нямам дърво да направя огън. Чупи. Чупя. Давай. Давам. Направи си ти една брадва. Няма с какво. Нали имаш плин? Нямам. Имаш едно. Нямам. Сериозно ли? Да потърси някъде. Картицо! Събирам аз клечки така. Нямаше ли да тръгнем надолу по пътя? Какво правиш? Нищо. Какво пак се бориш? Чакай, има ли само? Спри се, бе. Айде да тръгваме. Леви десни. Раз, Не, два. бяхме ли тръгнали нагоре? И тук май там нямаше нищо. Дано има село. Какво за какво? Не може да излезе от него. Не, искам лутовете. Логика. Стой, намерих едно флинт. Ай, сега ще направя една брадва и после. Мързим.
Знам. То път на къде води? Не знам, върти се. Събираме подземи. Още малко стане да трябва да се подготвя. Ама... Какво? То път на къде не води послед? Не, нагоре не сме го разкрили. Добре, тук няма нищо, но виждам един морков, който ще вземе. Имаме едно флейт. Направи огън. Не, Къде ще видим? направи огън. Аз ще взема моркова. Вземи го. Да. Гота малко морков. Взехме месо. Гледайте как се яде. Ама. Аз изготвих монстър мита. Монстър мита. Аз имам две. Нормално. Що? Не го... Ти ще ми даваш обикновеното месо, аз ти дам монстър мит. Добра оферта. Имаме се. Ще скочим ли през дупката? Нека ще направим мозък. Къде я знам? Сваля ми яката мозък. Хайде бе, Ден. Стой да си посъбера малко цветяча мозъкът ми е малко. Ден, хайде да скачам. Моркова е за мен. За мен са бързо. Ах, ти открадна семената на Валю. Мара не играе. Тук може да има нещо. Не знам, аз събирам се. Какво ще да има? Гробове! Гроб по-скоро. Не. Прасе! О, дънжън на паяци! Не ли го? Ама защо? Трябва силка. О, има прасе, ужас. Нападаме. Помощ, малки паяци, хелпнете ни. Битка! Аре, гадни малки паяци, не мога да стигна. Я, Джон Син. Сина, убил паяци. Айде бе, убийте го, бе, трябва да ни храна. Браво. Паяк! Спри се, бе! О, монстър мит. Влезе на монстър. О, давайте паяци, атакувайте го. Сприте го, да ви трябва храната, бе. Айде, бе, толкова не е трудно. О, още едно прасе, давай на битката. Гонят ме, помощ! О, монстър мит. О, фак, гонят ме, оставете ме, бе! Сил! Окей, отлично. Shay, wanna play? Ей, махай се, ей! Я не би честа, ти за къв ще взе, бе? Това май те гони. Да ме гони. Супер, се не мога прибера силка честа. What the fuck? Ей, честа е това. Давайте, убийте го. Къде ще установим ние? Не знам. Я пребивам малко. Не може да ще... Я не ми взима и храната, бе. О, пак. Не ме гони, бе, гадна жабо. Ще прибера флинта в Честър.
наистина просто е кафално. И това е дупката ме през която да. Искаш да живеем там, откъдето дойдохме? Тази дупка ме доведе на много тъпо място. Ама, ще отвела някъде. Ама нали оттам, дето дойдохме, тая дупка? О, така ли? Да. О, Взех 2 злата. Сега ще качам без друг. Уау, мога да дам златото на дупката. Не благодаря. Не съм уж. Колко минути съм толкова? 20 минути ще бъде. Уау, ти вече си направи, нали? Искаш ли тук някъде да живеем? не. А къде? Дай ме време да помисля. Искаш ли при паяците? Не. Сега ще умра. Аз ще продължа надолу, за да гледам оттам. Вземи, събери малко дърво, че ще вземеш да умреш. Ама аз идвам с тебе. О, гадния байо. Гади. Или пък не. Сега нека да проверим, ако го пресечем, какво да Да вземеме кътриц. Ти ми събери, аз ще проверям. О, дупка, нова дупка. Къде? Тука. Джеронимо! Тя ни изяде. О, савана. Уау, на 133 мозък. Стъпка на кой елефант? Камен байон. Рок байом. О, е! Уау, сега съберем малко камен. Смалеш ли аз? Ей! Давай. Още нямам място. Сложи камъка в честа, защото ще съберем за градни. Имам едно, честа има колко? Може ли аз да не правя нищо то сърф? Нико, искаш да направи огън. О, не птица, бързо трябва да съберем тези неща, защото това време да ни подгони. О, птица! Аз чак сега забелязах. Аз съм ти я казал. Ще щукам. Вау, папа звуча гадно. Ще щукам. Та птица е страх от Едгар. Да, бе. Това огромно нещо да го е страх от на паяч. Окей, сега вече ще може да направим. Искаш ли тя да ни фарми паяци? Няма как да я заведем, няма как да мине. Не, просто спомняме 100 паешкото гнездо при нея. Никой. Макар че не виждам как чудовище ще бие чудовище. Тя ще направи всичко, за да Ще ми предпази. дадеш ли малко боровинки и монстри, каквото имаш за едно монстър ми? Добре. Ето ти това за монстър. Обичам монстър. Чек, мозъкът ми вече е много малко. Колко? 72. Не. Ама това си е много добре за Уебър. Той има само 100. Ще докарам около огъня. Малко. Роботи! Копие! Болтове! Джакпот! Чинг! Где?
изкопаме. Може ли копието? Ти имаш вече лук армор. Прави си на кирка да изкопаме това камък тук. Ако ми дадеш копието. И 2 клечки. За какво? За кирка. Не си ли събра? Не. Ти какво събра въобще? Само храна. О май гад. Ето ти 2 клечки. Мали монстър геймер. Събрах го. 30 камък. Давай, давай, чупи. Двойна сила. Аз търпам. Не. Взеха. Ще аз помагам. О, нямам вече място за камък. Няма ли вече да се установяваме някъде? Не. Окей, аз ще си направя лагера някъде. То после ще заведа. Ама... Няма ли да ходим на приключения, за да намерим неща? Какво приключение? Ние лагера си нямаме. Ще направим някъде на лагери. Започваме с приключенията. Ето тук на мен ми харесва. Къде? Саваната? Не, Къде? тук. Окей. Не, само се шегува. Аз смятам да направя лагерни огън някъде е тук. Ето тук искаш ли да бъдем тук? Но нямаме така... Ами, много пръчки. Аз имам. Така ще сложа там машина. Първото, което ще направя, ще крафна един бакпак. О, намерих дупка. Това е същото, с която видох. О, да, верно. Огън аз вече съм го направил. Аз тук като пълния идиот се чуда на къде тръгна. О, чакай, зайка. Не. Брат. Ма аз искам... Намерих. Зак! Къде живееш, майстро? Бивалите са близко. Май си далеко дома. Така. Рип един зай. Аз... Колко ми е кеф си да с бакпак. Зайки, има ли други зайки, бе? Ай, стига, бе, тук има... О, тук има... Навали са зайки. Ай, го такова. Къде си деня? Джулкна ме! Пак ме джулкна! Ой, не, где трек? Така. Тук нагоре виждам зайци. Сега ще ловим зайци. Ти ще ловиш. Трябва да се изхранвам. Зайците са най-ефикасни начин. Тук май се минава, не само да премина да си го разкрият. Ние май сме близо до биването. Да. Аз стигам към лагера. Аз само да видя колко време е това клип вече. Това е прекалено дълъг. Ами към 20 няколко минути. 25 минути. Хоп. Трябва да направим огъня. Пламен! Да, Армия от вълци! От такива снежни! яко. И айстав! Вземи го! Не мога, страх ме от вълците! Тука ти! Взимай айстъпа! Айстъп е по-важен! Айде, почна да разсъвам.
Айде, мозъкът ми падна като взех той айстав. Имам 30 мозък. Какво може да видиш мозъка? Не знам. Направи си раница. Съвсем подобно. Помогнете ми! Аз исках само айстафа. Пламен сървъра много лак. На тебе не ти. При мен не лага. При тебе. При мен Намерих някаква шапка за лятото. О, бивали срещу вълци. Ами, изглежда, че Аз съм нинджа. човек намери си нова шапка за лятото. Каква е? Нали знаеш една шапка с перата? Да. Тази я намери. Взех и айстав. Харибожо, използвам айстафа. Харибожо. Какво ли си направя? Какво направя това? Аз не знаех, че ще ми свали толкова много. Поздравей! Хай да пали огън, аз нямам сто. Имаш ли камък? Да, имам. Я дай малко ще ми трябва. Какво да направим? Виж каква шапка намерих. Тая знам. Това май се дава по... Каса. Тестър. Трябва да ходим да подпалим малко дървета. Чарко. Това ми прилича на фаерска. Много малко мозък има. Айде да дадем. Не, Паме, не нищо, а нещо. Не, нищо. Аз защо нямам брада? Имам брада, имам брада. Аз нямам брада, не. Скъп. Продължи малко дърва. Аз ще си пазя брадата. Запази, като стане по-голяма да... Не, аз се пазя зимата. Тя не топли. Напротив. Топли много малко. Пак прави нещо, нали? Малко. Пак е нещо. Май малко. Моята брада прави повече. Уау, защо ми сваля яката мозък? Кюров си, Пламен, Кюров Не си. съм. Вау, сваля ми го е така. Лойка. Човек, между другото, аз ще си направя раница. Раница. Аз съм си направил отдавна раница. Не ме интересува. Важното аз да си направя. Виж ме колко съм мъдър. Да, бела брада. Да плака. Знаеш ли, че малко дърва иска? Не. Да. Аз съм на приключение. Типа само с тебе. Типа само спомага. И ти си имаш оправдание, нали са преди да ударен? По оправдание ти трябва ми хилсмеш за лагера. Не трябва. Да, трябва. Ще се справиш и самичък. Няма. Ти да не казваш, че не можеш. Как само да западнах?
не говоря, това за тапка. О, за тапка. О! Човек, имам 66 мозък. Сега поне виждам цветовете. Айде, ей! Имам 71. Уау! Супер, сега ще имам течки. Трябва да нафармя течки. Я ви къде е? Ха! Долу. Гнездото на паяц. Не толкова близо! Лагера. Ехе. Супер, сега ще умра. Ще направя лагер другаде. Окей. Ехе. Но нямах ниго, живо. Ма после няма как да си Аз направя. как ще оцелея като живея до лаг, до такова нещо? Поне направи капани тогава. Ника. Да не ме нападат. Ама ако ме нападат, аз ще ги убивам. Нямам проблем. Окей. Не, аз го сложих толкова близко, за да се бия срещу биволите. Не ти пречи ще го сложиш при биволите. Защото паците няма да ги атакуват. Ха! Ето, тук са, ами. Ще трябва да изчакам дънжа на паците левел 2. За да си взема зелени паяци и те да унищожат биволите. Нали знаеш, че биволите не трябва? Не съм казал, че ще унищожа всички. Ама така помисля. Ма помня, стига си ми казал какво правя по дяволите. Всеки ден на муката ми тая препекрана. Аз съм паяк, стига си ме дразни. Гонят. Здравей, Джоджо. Имаш ли две клечки? Не. Нужни са ми за капани. Не ми трябва за кропва. Капаните са по-важни. Окей. И мисля това да е за този клип, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесал клипа, да знаете какво направите. Да харесате. И да се абонирате на канала ми, за да ме следите всеки ден. Хайде. Аз убих брат. Чао.